Всичко се случва за промоция. Децата, момчето 5 лева веднага. Бях с какъв пиар, който ми каза какво да правя. И какво ще кажете на нас нова локация? Харесва ли? Трещо песен и грешни стъпки. Пак нова песен. Във Варна много добре стана с нея. Сега ще имаме дали в София.
малко си спряхме да правим кавер. Мари се направим един. Завеса! Че аз избереме кой от нас това фанелка има банда. Ти не ставаш медик, не знам песен на ми. Аре, не е слонеш това. Мисля 95-та. Сега били ли сте родени? We'll be right back.
А за всички нови хора, facebook.com, Brightside Sofia, клипчета, снимки, аудио, пауър, И най-вече знаете, следващо песен на 2012-та, който правите към нея, може да... И да се повярва, ако иска на микрофони. Добре, аре, никога не си от работа избягваме, затъжава то американския блок.